Като разпитвам хората, а сигурно и ти ми се чудите на акъла къде съм тръгнал и какво търся. Но хорското мнение не бива да ни влияе. Повечето места са забутани, често даже и местните не ги знаят и са ги забравили, но това е. Ако са решили да се покажат, ще се покажат. Ако ли не, ще го оставим за друг път. Оказва се, че това начинание ще изисква търпение и ресурс, било то във време, било то във финанси. Но пък е голямо удоволствие, когато откриеш нещо. Пък и си след природата. Уроците на Голеш. Малко хора ги знаят. А това е гробището.